И гледайте хора, аз съм Excellizer BG. Това ще е втория епизод на Clash Royale. Така, вече съм Арлен Али. Както виждате, смених си името на XX Mirogamer BG XX. Така, имам вече по-силна войска, колкото знам де. И така, нека започваме. В този епизод ще се бием с Зил 131. Той е по-силен от мен, ама не се опитам. Let's do this! Така. Дано не ме пребе програмата отново. Не смислях да снимам на програмата. Какво да направя? Като си сменам програмата, още по-зле. Свикнал съм с тази. Както виждам, няма да му стигне до царството, ще му да... О, стигна! Давайте, де! Бете ми мангал. Не бе! Сега си пусна скелети. Той пусна непобедима атака. Айде! Искам аз да победа. Не веднъж. Станах силен и постоянно ме убива. Съвачка. Така. Няма да му дам да ме убие на 100%. Айде. Трябваше да оцелея още 5 секунди преди. Така. Мисля да се бием още 1-2 пъти и да свършвам клипа. Така. Пум. Ще се бием сега на трета арена. Пум. What? Така, забравих, че той има драконче. Бомба. Бомбата издава много разен звук. И пак ще кажем, за да не се чудите в кой клан съм. BG The Best съм. Същия, който съм в Clash of Clans. Мисля скоро да направя клипи на Clash of Clans. Може и след малко да направя, ако имам време.
Пак не.